Сутрешна медитация за яснота и фокус. Заеми удобна позиция. Може да седнеш с изправен гръб или да останеш легнал, ако така се чувстваш добре. Днес е нов ден. Ново начало. Сега ще събудим ума и тялото ти, така че да влезеш в деня с яснота, спокойствие и решителност. Постави ръка върху корема си и усети дъха си. Вдишай бавно. Задръж. Издишай бавно. С всяко вдишване събираш светлина и енергия. С всяко издишване освобождаваш умората, напрежението, вчерашните мисли. Представи си как с всеки дъх тялото ти става по-леко, а умът по-тих. Представи си, че стоиш на брега на спокойно езеро. Водата е гладка, без вълни. Небето е чисто. Ти държиш в ръце камъче. Това е твоят фокус за деня. Погледни го. То съдържа целта, която искаш да постигнеш днес. Може да е малка, може да е голяма, но тя е твоя. Сега, бавно, пусни камъчето във водата. Виж как кръговете, които се разпростират, символизират твоето влияние. Как днешните ти действия се разширяват и докосват всичко около теб. Усети увереността, че всяка твоя мисъл и стъпка днес ще се движат в тази посока. Няма разсейване, няма хаос, само яснота. Сега повтори тихо на ум или на глас следните утвърждения. Днес аз контролирам своите мисли и действия. Днес избирам да действам с мъдрост, а не с реакция. Днес съм спокоен, фокусиран и благодарен. Днес приемам предизвикателствата като възможности. Днес давам най-доброто от себе си. Почувствай как тези думи не са просто фрази, а реална настройка на ума ти. Това е твоят вътрешен код за днес. Когато си готов, отвори очи.